В началото на тази седмица се проведе заседание на Консултативният съвет по туризъм. В студиото на Радио Русе аз казвам добър ден на Тихомир Нунев от Туристически информационен център, който ще ни разкаже малко повече за това. Здравей! Здравей! Какво се случи? На 28 януари, вторник, се проведе първото за годината редовно заседание на Консултативния съвет по въпросите на туризма при община Русе, председателствано от госпожа Даниела Шилкова, заместник-кмет икономика, инвестиции и собственост. Темата на заседанието беше отчетът за изпълнението на приетата от Общински съвет Русе програма за развитието на туризма в общината през 2013 година и приемането на проект за такава през 2014 година. Дневният ред на заседанието засегна три основни точки. Първата беше отчета за изпълнението на проект Дунавски лимес, втората се отнасяше до обсъждането и приемането на отчет за изпълнението на програмата за развитие на туризма в община Русе за 2013 година и третата приемане и обсъждане на програма за развитие на туризма през 2014 година. Нека малко по-подробно да разкажеш за тях. Първа и втора точка каза, че са отчет за Лимес проекта и програмата за туризъм. Членовете на Консултативния съвет отчетоха в рамките на първата точка безспорния успех на годишните награди на община Русе в сферата на туризма за 2013 година, както и ползата на събитието за местния бизнес. Те изразиха съгласието си то да бъде превърнато в традиционно и да бъде разширено. Втората точка от дневния ред се отнасяше до обсъждането и приемането на отчет за изпълнението на програмата за развитие на туризма в община Русе за 2013 година. Беше отчетена благоприятната тенденция за увеличаване на постъпилия за годината туристически данък на територията на общината. За последните 2 години е отбелязано нарастване с 15%. Всички дейности, заложени в програмата, са изпълнени успешно. Благодарение на това се бележи успех по отношение на постигането на целта й. Русе да продължи да се утвърждава като привлекателна туристическа дестинация в национален и в международен аспект. Някои от най-важните дейности бяха участието на общината в национални и международни туристически изложения и форуми, като World Travel Market в Лондон, ваканция и спа в София, зелени дни също в София, културен туризъм и фестивал на източния бряг на Европа в Велико Търново, където общината взе първа награда и голямата награда на журито с туристическия си филм за природен парк Русенски лом. Участието в множество печатни издания, участието в международната информационна платформа Инфотур и инсталирането на информационен терминал Инфотурпойнт, създаването на тематични гидове, брошури, карти и медиен продукт DVD-диск с филм Русе европейските премиери на България, организирането на традиционното туристическо изложение Уикенд туризъм в Русе и разработването на общинска стратегия за развитието на туризма в община Русе. А какви ще са акцентите за развитие на програмата за тази година? В рамките на третата точка от дневния ред, Консултативния съвет излезе с нови идеи за програмата за развитие на туризма в община Русе за 2014 година. Проектът беше успешно приет и акцентът в него пада върху ефективното рекламиране на Русе като туристически продукт. Политиката на община Русе за развитието на туризма се провежда съгласно Закона за туризма, в който са дефинирани събития и дейности, които следва да се изпълнят в съответствие с Националната стратегия за развитие на туризма и Стратегията за развитие на туризма в община Русе, както и тяхното изпълнение в съответствие с постъпленията от туристически данък от туристическите обекти. Програмата за развитие на туризма в община Русе през 2014 година предвижда следните основни дейности съгласно Закона за туризма. Включване на община Русе като атрактивна туристическа дестинация в специализирани издания и сайтове, издаване на рекламни материали, дипляни, брошури, пътеводител и карта на Русе, включване с рекламни материали в специализирани издания, участие в туристически борси и форуми съвместно с представители на хотелиерския и туроператорския бизнес и провеждане на мероприятия с обществена значимост съвместно с културни, образователни и други институции с цел популяризиране на туристическите продукти. Каква е следващата стъпка след Консултативният съвет и взетите решения? Предстои проектът на документа да бъде гласуван на сесия на Общински съвет Русе. Благодаря ти, Тихомир Нунев от Туристически информационен център, за слушателите на Радио Русе.